В Софийска градска прокуратура работят около 116 прокурори. От тях 7 прокурори работят в отдел 06. Престъпления, извършени от съдии, прокурори и следователи. Отново много притеснително обстоятелство е, че само единствено градска прокуратура, ръководена от госпожа Русинова, е компетентна да се занимава с разследвания за корупция сред високопоставени длъжностни лица, в това число и магистрати. Всички прокурори в Софийска градска прокуратура се ръководят от градския прокурор на София – Емилия Русинова. Тя издава заповед, с която определя кой прокурор в какъв отдел да работи. Емилия Русинова е с ръководни функции в апелативната и градската прокуратури на София от 2014 година до сега. През 2024 година името й се появи в разследване на антикорупционния фонд, което я уличава, че през 2018-2020 година неведнъж си е тръгвала от ресторанта 8-те джуджета с големи хартиени пликове след срещи с Петю Петров по прякор Еврото. Той е в центъра на мащабна мрежа за корупция, рекет и неправомерно влияние в българската съдебна система и се издирва от полицията от 3 години. В медиите циркулира ето тази снимка на Емилия Русинова с Петю Петров на входа на същия ресторант. Госпожа Русинова е пресякла границата на България с Северна Македония при Златарево в една и съща кола с господин Петю Петров. Нетърпимо е такова мишкуване и тихо хрупане на сиренце от мандрата на Петю Еврото. Самата госпожа Русинова, тя не е някой случайен прокурор. Това е именно прокурора, който Теодора Георгиева казва, че я завел в 8-те джуджета. От своя страна, Емилия Русинова е под контрола на апелативния прокурор на София, Даниела Попова. Тя също е с дълъг стаж на ръководни позиции. Била е заместник на Борислав Сарафов, когато той оглавява апелативна специализирана прокуратура. Тя оглави тази прокуратура след повишаването на Сарафов. Сарафов е на върха на иерархията. Той заема ръководни постове в прокуратурата от 2011 година до сега и също си има снимка с Петю Еврото. Вие четете между родовете, какво имам предвид с това? 7-те прокурори от 6-ти отдел са единствените, които могат да разследват магистрати за връзките им с Петю Еврото. Но могат ли да разследват и Русинова, след като тя сама ги определя и може да ги размести или откомандирова във всеки момент? Тя има такава власт и на 14-те прокурори от отдел 05 антикорупция, които единствени в държавата могат да разследват данните за корупция по високите етажи на властта. Не можем да не се запитаме защо всички тези прокурори остават анонимни и потънали в мълчание. Те никога не се появяват пред медии, а кариерните им успехи са неизвестни. За тях знаем само, че са пешките, които биват размествани от отдел в отдел и командировани от една в друга прокуратура. Без тях големите фигури отдавна щяха да загубили играта. Пешките от нашата история обаче са подбрани за това, което умеят най-добре – да мълчат и изпълняват, дори това да е във вреда на обществения интерес. Преди 10 години Кристиян Таков формулира 3 начина, по които прокуратурата вреди, като повдига неоснователни обвинения и тормози сума народ, като внася в съда некадърни обвинителни актове, така че обвиняемите да бъдат оправдани, като не повдига обвинение, т.е. бездейства там, където трябва да действа. Досега съдебната реформа се занимава само с високите фигури на главния прокурор и Висшия съдебен съвет. Дали не е време да се фокусира върху веригата от пешки в центъра на шахматната дъска?